стигнахме. Ето и стаята. 05. Баня. Машинка. Огледало. Стаята изглежда топ. Ето цялата стая как изглежда. Какви интересни картини. Целият хотел е в тези кози. Сега да видим тук. И тераска. Така. Всичко изглежда много яко. Глечицата. Сега отивам на обяд. После някакви конференции. Настаних се. Стаята много добра. Хотела много интересен. Красиво направен, всичко от дърво. Клечицата уникална. Сега отивам на обяд след половин час и после имаме някаква конференция от работа. Така че до след малко. Това е може би най-якия хотел, в който съм бил. Всичко е, всеки детайл е изпъпан. Доста приятен. Сега разбирам защо е толкова скъпо. Тук. Въпреки че сега май като гледах сайта има някакви намаления, но тъй като този тимбилдинг беше отменен един път. Предния път, когато идвахме, проверихме хотела и беше нещо от рода на 2200 лева за 2 нощувки за един човек, което в смисъл доста соленичко. Друго нещо интересно за хотела е, че не допуска деца под 14 години. И останалите интересни неща ще ги разбера в последствие. Свършиха срещите за моя тим. Сега е време за релакс. Пускаме се към спато с колегите. Така че, айде от мен. Не бачкаш и почина. Много неща, какво? Аз съм цяла. Ма чакай сега, бачка, не бачкаш. Нямам пари. Еми нямаш пари. Имаш пари. Много пари. Ето ни баничка. Просто, че съм размазан. Обиколихме абсолютно всички сауни, парни бани, има сумати. Както вече видяхте. Всички басейни. Абе, много добър хотел. Изключително съм доволен, но просто чувствам прибит. Сега отивам да хапнем. И вечерта имаме някаква дискотека или нещо такова организирано. Напитки, парти, музика. Така че най-вероятно ще видите кадри от там. Иначе до момента хотела 10 от 10. Изключително съм доволен. Харесва ми, пак бих дошъл. Препоръчвам. Те, които са настроени малко по-пикантно. Гледайте какво става тук 18+. Това случайно го открихме. Отваряме. Оп. Ето тук да видите за какво става въпрос, който иска да си паузира и някакви добавки. Кафенца, водички, машинка, някакви джапанки тук допълнителни, ако искате.
Дето отговаря, че си се жил. Благодаря, че гледахте поредния клип. Лайквайте, шервайте, коментирайте, хайпвайте, ако бутонът е активен. Това беше от Кашмир. До следващия път.